Добро утро, посетил нас в 8 сутринта. С заповед на здравния министър от утре учениците в гимназиалния курс минават на дистанционно обучение. Спира присъственото обучение и в висшите учебни заведения. Затварят нощните заведения в страната. Спортните мероприятия на закрито и на открито ще се провеждат без публика. Единственото изключение ще е само за тенис турнира София Open. Местата в театралните, концертните зали и в киносалоните ще бъдат заети до 30%. В денят започва министърът на здравеопазването Костадин Ангелов обясни, че основният проблем е увеличаващият се натиск върху здравната система. Преди да издаде тази заповед, министърът обясни, че е говорил с директорите на всички големи болници. Мерките няма да бъдат променени следващите две седмици, каза още министърът. Мерките са тези, които са разписани в моята заповед за две седмици напред. Те ще се останат такива. Следим каква е заболеваемостта, следим постъпващите в лечебни заведения, следим смъртността, следим броя на разболелите се медици в хода на 24 часа и още много други показатели. Следим свободните места в лечебните заведения по области, по общини, на териториалната цялост на цялата държава. И след това, когато тези показатели анализираме тяхната съвкупност, бихме могли да вземем допълнителни решения. За две седмици напред нямаме намерение да променяме мерките, а очакваме те да дадат резултат такъв, какъвто всички искаме да има. Лекари от 4 болници в София призоваха да спазваме мерките срещу разпространението на COVID-19. Медиците от Пирогов, Военно-медицинската академия, Александровска и болница Света Анна излязоха с светещи мобилни телефони, за да поискат нормален живот и за себе си. По повод това, премиерът Бойко Борисов написа във Фейсбук: лекарите, медицинските сестри и санитарите отново излязоха пред болниците, защото коронавирусът се завърна с нова сила. Екипите, които спасяват животи, апелират да бъдем отговорни, за да опазим себе си и близките. Да, вирусът е силен, поставени пред безпрецедентно изпитание. Не можем да спрем всичко в държавата и не бива, но можем да сме отговорни и да отслабим разпространението му. Като не забравяме колко важно е да носим маска, да спазваме дистанция, да сме стриктни с дезинфекцията. Затова замислете се, когато видите медиците ни пред болниците. От нас зависи да минем по лекия път. Веднъж доказахме, че заедно можем да се справим, да го направим пак, пише премиерът. 2569 са новите случаи на COVID-19, регистрирани у нас през изминалото денонощие. Положителни са почти 23% от направените 11226 теста. Увеличават се критичните червени области в страната. Те вече са 18, сред тях Бургас, Варна и Пловдив. Русе и Смолен са последните области, които попаднаха в червената зона. Нито една област вече не е в безопасната зелена зона. Заради скок на заразените и Видин премина в жълтата. Там остава и Добрич. Световната здравна организация отчита увеличение на злоупотребата с алкохол от страна на мъжете и медикаменти от жените в България по време на пандемията. Според последното изследване у нас се усеща така наречената пандемична умора и съпротива срещу ограниченията. Това казва в сутрешния блог доцент Михаил Околийски. Смятам, че са закъснели малко. Надявам се да се спазват в много по-голяма степен. За да се спазват, трябва да има и много добър контрол, който да се упражнява, защото това България пак не е изключение. В другите страни има драконовски мерки за сигурност, да кажем, за правилата за улично движение, защото винаги става дума за едни и същи нарушители. Още проверена информация може да намерите в сайта ни banetenews.bg, както и в мобилното ни приложение. Вижте сега прогнозата за времето с Павлета Терезийска. Здравейте! До края на седмицата времето в страната ще бъде по-често облачно, ще има и валежи. И тази сутрин на места в Дунавската равнина, Източна България и котловините има мъгла, която ще се задържи до към обяд. Минималните температури са между 5 и 10 градуса, а максималните предимно между 15 и 20. През деня облачността от югозапад ще продължи да се увеличава и над южните и планинските райони ще превали.
Вятърът ще се ориентира от изток и северо-исток и ще бъде слаб в източна България и по Черноморието до умерен. В сутрешните часове по морския бряг ще се образува ниска облачност или мъгла, а след обед на отделни места, но главно по южното крайбрежие е възможно да превали. Над планините облачността ще се увеличава, ще има слаби валежи, но те ще са само на отделни места и ще са главно в Родопите и централната част на Стара планина. Максималната температура на 1200 метра ще е 13 градуса, на 2000 метра около 6. Утре дъжд ще вали главно в източна България, като в югоизточните райони има и повишена вероятност за значителни количества. В петък на отделни места също ще превали, но по-слабо, докато в събота валежите ще обхванат повече райони, а по-съществени ще са количествата в северна България. В неделя над североизточните райони все още слабо ще превалява. Такава е прогнозата за времето. Останете с нас!